Здравейте отново, уважаеми зрители на B1B Action TV. Включваме се пряко от залата на Първа езикова гимназия във Варна, от където ще проследим на живо и второто полувреме на двобоя от първия кръг на мъжкото ни хандбално първенство между отборите на Спартак Варна и цял бял спортен екип и 8 Ловеч. След 30 минути игра, 14 на 8 за домакините от Спартак. Съди на тази среща са Йонко Вутов от Плевен и Нено Башев от Габрово, делегат на Българска федерация хандбал Иван Башев също от Габрово. Очаквам се към двата отбора да заемат своите места. С 4 попадения Димитър Георгиев от домакините е най-резултатният играч до момента. С по 3 в състава на гости са Преслав Станчев и Мартин Ангелов. Дръпнах още от самото начало домакините, за тези от вас, които по-късно са преминали на нашия ефир. И направих една добра надежна предина от 4-5 гола, която съхраниха и до края на това първо полувреме. Уточняваме, че отбора на 8 Ловеч е само с 3 резерви полеви играчи и един вратар. Докато доста по-дълга резервна скамейка за наставникът на домакините Веселин Станков. Да видим кои ще започнат за двата отбора. За 8, които са с новите си спортни екипи Цвят Бордо. С номер 8 на Преслав Станчев. 2 Мартин Ангелов. 3 Огнян Коларов. С номер 5 Ивайло Игнатов. На вратата е Юлиан Симеонов, неостаряващия страшна ловчен ли. Капитан на отбора Виктор Симеонов, номер 73, с номер 20 Ивайло Иванов. Начало на тази втора част. За домакините от Спартак на вратата продължава да е Ерсин Хисеин. Пред него с 2 Димитър Георгиев, 3 Йордан Попов, 4 Живко Димов. С номер 7 Мартин Тодоров. 11 пилота Димитър Стоянов. И 22-ри Дилян Илиев. Постепенна атака. Сега обаче изпревари изпълнението тук, преди сирийския сигнал. Ще бъде повторено. Разтегна се Кирсин Кисен след удара на Виктор Смилов, който не беше много добър. Отлична контра сега за домакините. И пети гол за Димитър Георгиев. Продължава да се включи отлично в атаките на своя отбор. Сега обаче много бързо Огнян Коларов върна попадението. Второ за него и девето за тима. 15 на 9 за Спартак. По един гол се размениха бързо двата отбора. Поредното постепенно нападение за домакините от Спартак. Навърха сега Йордан Попов към Живко Димов. Търсят добра позиция. До момента поне добре се отбраняват. Балистите на 8. Сега обаче Йордан Попов изненада опитния Юлиан Симеонов. Сега да прокара топката между краката му. 16 на 9. 2 минути от началото на това второ полувреме. Разполагат се с такива бързи играчи. И сега обаче Ивайло Игнатов добре се промъкна. Тук бих казал между левия гард и крилото на домакините. 16 на 10. Бомбен шут на Йордан Попов. За негов мал шанс. Топката премина много близко покрай играта, но страни от целта и отново възможно за 8. И отново втори гол за Ивайло Игнатов в рамките на по-малко от минута. 16 на 11. Три попадения отбеляха гостите само за 2 минути и половина, което си е постижение за отбора на 8. Леко отпуснати изглеждат домакините в тези първи минути на втората част.
пък няма да върнат интригата гостите. Тук е здрава схватка там на седмия метър и ще има и две минути отстраняване за десния гард на гости Ивайло Игнатов, който обаче се извини сега на съперника си. Пак има фейерплей. Първо две минутно отстраняване за Хамбалис. Не показва, че фанелката му е скъсана. Димитър Стоянов. Явно не е от най-здравата материя. И сега възможност за домакините с човек повече, числено превес, да дръпнат в резултата. Да видим как ще го изиграят обаче. Разредена е обраната на 8. И затвори се сам Дилян Илиев. Прекрасно застана Юлиан Симеонов, опитен вратар, и преотврати сигурен гол. Сега със сигурност пък гостите ще играят за време. В игра Георги Нейков за първи път от началото на двобоя. Да видим той пък с какво ще помогне. С номер 9. Ляво крило. Виждате, че търси мястото си. Рискуваха, до известно време бяха без вратар, но трябва и да рискуваш, за да имаш някакви успехи. Сега технично изпълнение. И чак сега Виктор Симеонов, капитана на 8, бележи първия си гол за 16 на 12. С човек по-малко успяха. Сега добавка. На Димитър Стоянов. И въпреки плоша на Юлиан Симеонов, топката се пак премина гол линията. 5 минути от началото на това второ полувреме. И все още няколко секунди ще бъдат с играч по-малко. Трябва да завърне всеки момент Ивайло Игнатов. Така е вече. Гостите в пълен състав не успяха да се възползват по най-добрия начин. Хамбалистите в бяло, това чисто преимущество. Беше удобен момент да увеличат още малко предината си и да свалят интригата в двобоя. Много силен шут, отлично изпълнение на Станчев. Внимаваше Ерсен Хюсеин, спаси. Сега обаче нарушение срещу Коларов. Който се изправи и бързо се връща кога. Държи се за рамото, но нямаше нищо сериозно. Успокои се обстановката, както и първото по време, след бурни първи няколко минути. Почти на ходом се развиват действията. Опита се отново технично възможност за добавка. И отново Димитър Стоянов. Беше на подходящото място, в подходящия момент. Ядосва се Юлиан Симеонов, тъй като не внимаваха неговите съборници в защита и за втори път допуснаха. При отскочила топка, отново Димитър Стоянов да бъде най-съобразен да обележи втори гол, пореден гол. Тук успя с малко доза късмет Ивайло Игнатов. 18 на 13. Пет на 4 все още за Ловеч от началото на второто полувреме. По мобилизирани изглеждат гостите. Въпреки това, колкото повече отиваме към края на двобоя, така преднина от 5 гола, трудно на този етап с играта, която виждаме, може да бъде преодоляна. Виждаме, че доста разсеяно играят на моменти. На домакините отново възможност за контра сега на 8.
трудно. Едни и същи играчи за 8 почти през цялото време. Много рядко взимат смени. Сега е доста твърдичко бе задържан там от Димитър Георгиев, Преслав Станчев. И отново Георги Неков, игра, който се появява епизодично, само за няколко секунди, предимно в атакуваш план. Сега видим дали чрез него. Не, този път отново Виктор Симеонов бележи второ попадение за отбора си и прави резултата 18-14. Отново стопиха два гола от пасива си от 6-4. Вратарска смяна в Спартак. Появява се Николай Петров. А виждам, че Веселин Станков е готов да вземе тайм-аут. И добра намеса на Костов, на Петров, простете. Николай Петров предотврати сигурен гол, тъй като макар и падна, успя с крак и след това с ръка. Играта му помогна. От чиста позиция пропусна Ивайло Игнатов, който също има 4 попадения. Сега гол на Дилян Илиев, втори за него. 19-14. В игра Стиван Пенчев с номер 25. Отдавна не бе се появявал той за 8. Вижте, че почти незабележими са съдиите. Се надяваме така и да продължи. Много бърз състезател е Преслав Станчев. Буквално разсече отбраната на Спартак за 19-15. Добра намеса на Юлиан Симеонов. Внимаваше, проследи посоката на удара на Дилян Илиев и отрази. Също Коларов, отличен пробив по крилото и добра намеса на Николай Петров. Добре се включи. Възможно сега в разредената защита Димитър Стоянов. Четвърти гол за него и 20 за Спартак. Доста по-резултатна е тази втора част. Не внимаваше тук Коларов и сега получава упреци от капитана. Доста дълго разиграване и накрая с помощта и наградата. Първи гол за Здравко Славов с рикошет. 21-15 и отново Спартак си връща комфортна предина от 6 попадения. Ядосани са Виктор и Юлиан Симеонови за тези пропуски. Наивни. Бе казал сега и да, Огнян Коларов бе смелен да получи конско. Става на Ловеч. Отново Станчев към Виктор Симеонов. Добре се измъкна. Хитър пас към пивота. Не се получи. Възможност сега за Няголов. Остава сам срещу Илиян Симеонов. Да видим. Бедеш ли? За много кратко време. 22-15 в тази 42-а минута. 4 гола за Спартак срещу само един за 8 и нормално от щаба на гости да искат прекъсване 18 минути преди края на двобоя. Губят с 15-22 и все по-малки им стават шансовете да се върнат в матча. Разговор на висок тон в лагера на 8. Дали пък това няма да помогне? Спокойно излежда обстановката в лагера на Спартак.
Така, уважаеми зрители на B1B Action TV, в средата сме вече на второто по време от първия двобой, от първия кръг на новия сезон в мъжкото ни хандбално първенство, което наблюдавате в нашия ефир. Спартак Варна и цяло бял спортен екип води убедително с 22 на 15 срещу съперниците им от 8 Ловеч. Край на прекъсването. Да видим сега какви корекции могат да внесат състава на 8 с оглед на ограничената си резервна скамейка. Няма смени във двата отбора. Тому 5-1 за Спартак. Виктор Симеонов сега към Ивота Иванов. Отново Виктор Симеонов. Техничен удар внимаваше тук Николай Петров. И колегата му сега обаче излезе на време. Грешка. Открадна топката. Номер 25-ти Стиван Пенчев. Петров обаче успя да реагира по най-добрия начин. И съдийски сигнал. 7 метра отхвърляне в полза на 8. Са видели съдиите Йонко Витов и Нено Башев. С номер 2 Мартин Ангелов срещу Николай Петров. Да видим. Прекрасна намеса на Николай Петров. Казах ви, че нямат проблеми с вратарския пост във варненския тим и го доказват. Отлично включване на Петров, който отрази няколко много важни и опасни топки. Сбореха се сега по мъжки начин. Тук Ангелов и Здравко Славов. Дилян Илиев на върха на атаката. Сега и пивота, виждате, че излиза напред Димитър Георгиев. Да, виждаме, че пасив вече е дигнат. Така че нямат много време домакините, за да обстрелват вратата. Направи го на доста плахо и без проблеми за Юлиан Симеонов. Възможно сега за Ловеч. И този път безкомпромисен е десния гард Ивайло Игнатов. Пети гол за него. Грешка тук при изнасянето на Деня Илиев. 22 на 16. Възможност да върнат още един гол сега. Добре се справи там срещу него Живко Димов. Много активен е Ивайло Игнатов в началото на второто по време за 8. Преполовяваме вече втората част. 45-та минута на двобоя. Спартак 22, 8-16. На път са варненци да запишат първа победа в новото първенство, както и техните съграждане от Локомотив. Забави се тук Стиван Пенчев, пропусна много добра възможност. Отново прибързаха, грешка и възможност за 8. И прекрасен Николай Петров буквално е заключил вратата си. Играч с номер 16 на Спартак. Много добро включване. Живко Димов сега технично се опита. Много опита на Юлиан Симеонов. Нямаше как да мине тук. Няколко пропуска е на двата отбора. Времето обаче определено работи за Спартак. Грешка на Мартин Ангелов и възможно за Нягалов сам срещу. Много лековато бих казал подходи. Несериозно подходи Владимир Нягалов и без проблеми Юлиан Симеонов. Много по-отговорно трябваше да постъпи. Чиста ситуация. Сега пък от невероятно положение пропуска и Стиван Пенчев. Еми, с такива пропуски няма как да искаш да. Младо момче е все пак. Хамбалиста с номер 25. Традиционно почивка на Йордан Попов, когато отбора е в фаза атака.
заменен от случая от Здравко Славов, който сега е с топката. Добре се набрал, отново много добре заставане на Юлиан Симеонов. Възможност сега за контра на 8. Преслав Станчев много е бърз. И Бушежа с къса мрежда. Тук пети гол за него. 22 на 17. От 7 гола върнаха пасива си на 5, но твърде малко и трябва да са много по-концентрирани, ако искат да се върнат в двобоя. Греда сега нямат шанс след удар на Йордан Попов. Избързаха наистина. Отново Преслав Станчев. И топката е мрежата и в отвъншата страна обаче. Много грешки в двата отбора, които със сигурност треньорите ще трябва да отстраняват. Сега хитро изпълнение на Диан Илиев. Успя да изненада да вратаря Юлиан Симеонов. 23 на 17. Смяна и двата отбора. Доста време на сам. Отново Нейков. Диан Илиев ще получи почивка. Завръща се Мартин Тодоров. Няма изявен голмайстор. Доста от играчите на Спартак са се разписали. Също е ситуацията и в отбора на 8. Виктор Симеонов сега доста дълго дърбира. 9 метра ухвърлен за 8. Буквално туширан бе от Димитър Стоянов сега. Мартин Ангелов. Продължава атаката на 8. И отново поредна добра намеса на Николай Петров след удара на Ангелов. Вижте колко бързо губят притежанието и двата отбора. Сега добре се включи тук капитана Виктор Симеонов. 23 на 18. Отново добра намеса и за малко да се блъсне в стената тук Няголов. Успя все пак мрежата да го спаси. 7 метра ухвърляне. Малин Тодоров срещу. Смяна ще има. Ще напусне Юлиан Симеонов. Младия Константин Илиев. Видим как ще се справи той пак сега. Лека закачка там с съдията Нено Башев и Витаря. Добра намеса. Отлично заставане. Виктор Симеонов. Тук доста спорно обсъждане на Башев. Много добре застана с тяло Виктор Симеонов. Беше близко до ситуацията. Надявам се да преценил добре, макар че не са доволни от щава на 8. Малко повече от 10 минути до края. 5 гола пред нас за Спартак. Въпреки отпускането, така би казал средата на второто полувреме. Отново Греда след мощния шут на Йордан Попов. Възможност за контра на 8. Коларов бързо се измъкна тук и този път успя на Коларов да преодолее. Отличния до момента Николай Петров. И от 7 гола разликата падна на 4. 23 на 19. Надъхват се в лагера на 8. Които ще играят известно време с намален състав. Възможност сега за Спартак да дръпне отново по-комфортно напред. Не бързат домакините. Все пак имат и числено преимущество. Съдийски сигнал. Тук отново не се справиха добре в атака хамбалистите на Спартак и възможност за 8 да завържи още интригата, ако стопи до 3 гола пред нивата си.
Да видим сега след човек по-малко дали ще играят за време или ще рискуват. 20 секунди с човек още по-малко ще задържат най-вероятно топката. С риск да получат и пасив. Избърза тук, избърза Преслав Станчев. Именно това коментират сега в лагера на 8. Трябваше да изчака още малко, когато се върне неговия съборник, но реши да стреля топката, да се отскочи от градата. И сега ще бъде притежание на Спартак. Може би ще бъде сменена топката, виждам да. Йонко Вутов. Сега да видим с новата топка дали ще бъде на късмет за Спартак или за съперника им. 9 минути до края на тази среща. Спартак 23-8-19. Успяха Ловчен ли за няколко минути да намалят изоставането си с 3 гола от 7 на 4. Сега обаче отлично Славомира тук. Мартин Тодоров бележи 24-ти гол и 4-ти за своя актив срещу 19. Поредно нарушение срещу Преслав Станчев. Това е най-фаулирания играч от състава на гости днес. Сега отново ще бъде сменена топката. Трябва да бъде почистена и малко настилката, за да няма опасност от травми и контузии. С номер 19 за първи път състава Спартак виждаме Благовест Димитров. Не се получи тук замисъла. Живко Димов много добре. И сега отлично изпълнение на Димитър Георгиев, който с големи претенции за играч на матча. 6-ти гол за него, 25-19 за Спартак. И мисля, че тук някъде Спартак вече узакони така първата си победа, тъй като 10 минути преди края, при 4 гола разлика, все още имаше макар и минимален шанс за 8. 53-та минута на двубоя, 25-19 за Спартак. Добра атака тук и на Мартин Ангелов, трети гол за него, 25-20. Не се предават гостите, правим чест, въпреки късата резервна скамейка, но твърде много грешки направиха, не че и съперника ми е допуснал точно толкова. Все още готов за тайм-аут и Весени Станков, може би в заключителните минути ще вземе прекъсване. Добра намеса тук на младия Константин Илиев. Резервният страшно 8. Възможност сега за контратака. И тук Благовест Димитров влезе преди малко, успя да задържи. Това е доста агресивна защита на домакините, която им влиза в действие тук. Отново съдийски сигнал. Така е. Йонковото успокоява страстите на терена. Не, че има такива, но ще някои обаждания. 9 метра ухвърляне за 8. Изолира се лявото крило на 8. Виждате как стои. Почти никой не комбинира с него. Но поне пък освобождава повече пространство, тъй като ангажира един хандбалист на Спартак със себе си. Отново бързат хамбалистите на 8.
отново Георги Ненков. Грешка и технично изпълнение на Димитър Стоянов. 7 мача за него, 5 гол, 26 на 20. Естина, с номер 9 Георги Ненков няма никакъв ритъм, той не е играл и доста се изолира от играта. Така че няма достойни смени хамбалистите на 8, за да противодействат. Сега Виктор Симеонов, 4-ти гол за него. Виждам, че тайм-аут, 5 минути и малко повече преди края за наставника на домакините Веселин Станков при резултат 26 на 21. Може би, за да успокои малко своите момчета. Извини се сега за сблъсъка преди малко Станчев на Благовест Димитров. Виждаме, че Веселин Станков дава шанс за изява и на тези играчи, които по-рядко по принцип се появяват в игра, да не кажа резерви, но получават по-малко игрово време. Като че ли малко спадна и така духа, спортната злоба и хъс в става на 8. Малко повече от 5 минути, 5 гола пасив. Може да кажем, че е чудо, ако успеят да направят нещо. Повтарям двата мача от вчера. Локомотив Варна срещу НСА. Очаквано категорична победа за железничарите 41 на 14. И при този двобой завърши среща между Новака Асти Хасково и Пирин Гоце Делчев. 32 на 37 за Пирин. В момента се играе двобой между Чардафон Гарбово и Локомотив Горна Раховица. Почива състава на Добружа Добрич. Край на прекъсването. Топката ще бъде във владение на домакините от Спартак. Да видим тези финални 5 минути. Дали Спартак ще убие темпото, но пък 8 или ще рискува. И продължава на ходом да се играе този двобой. Не видяхме днес нещо интензивно, но ще се надявам, че и топлото време може да е попречило на състезателите. Сега добре се промъкна Мартин Тодоров, прати топката в горния десен ъгъл, но имаше сирийски сигнал, крачки на. Отново 9 и Живко Димов, който сме свикнали да го гледаме по-активен. Стреля сега през човек, обичен удар, но право в тялото на Юлиан Симеонов. Отново топката е проблема за част от хамбалистите. Виктор Симеонов сега не я хареса. Да видим пък сега дали от топките на 8 няма да бъде извадена. Да, точно така. Крайна сметка пак със същата топка. Едва ли това е проблема, но много излишни прекъсвания. Накъсва се играта. Слаб удар право в тялото на Николай Петров. Имаха възможност за бърза контра, пропуснаха домакините от Спартак. Работи обаче времето в тяхна полза. Добре се намеси там Коларов, отправя открадна топката. Възможност сега за... И размести вратата буквално Ивайло Игнатов, но не успя да добута топката в мрежата. Пореден пропуск за 8. Ядосват сега, но... Когато не реализираш такива чисти ситуации, трудно може да се надяваш на някакъв успех. Добра намеса отново на Илиан Симеонов. Протегне ръка и с помощта на градата спаси този удар на Живко Димов. Грешка обаче от тук на Мартин Ангелов. И Живко Димов колегиално отстъпи възможност за Благовест Димитров, който отбеляза първия си гол.
27 на 21 за Спартак, с което вече слага точка на спора. Малко повече от 3 минути до края. Единствената въпросителна е с каква разлика Спартак ще победи 8 Ловеч. Технично изпълнение. Пети гол за Виктор Симеонов. 27 на 20. И два би трябвало да е резултата. Не знам защо не е променен. Да? Атака сега за Спартак. Добре, се справиха тук в защита. Живко Димов стреля доста високо над вратата. Възможно за 8. Изпусна топката тук. Преслав Станчев. Отново възможно за Спартак. И Димитър Стоянов бележи. 28 на 21. По-малко от 2 минути до края. Технично изпълнение и първи гол за резервата Георги Нейков. 28 на 22. Много недоволен за нещо е капитана на 8. Изняваш всяка обучен удар на Мартин Тодоров. Продължава атаката на так, 9 метра ухвърляне. Последна минута на тази среща. Живко Димов. Добре изиграна ситуация от Мартин Тодоров. 29 на 22 и възможност сега да върнат поне едно попадение. Правят го. 23-ти гол. Номер 5. 6-ти гол за Ивайло Игнатов. И честа да завършат двобоя. Така да се каже, се пада на домакините от Спартак. Дали ще обележат 30-ти гол. Има 20 секунди на разположение. Греда. 30 на 23 във вътрешната страна на гредата. Сега обаче веднага връщат попадение и чрез Мартин Ангелов. 30 на 24 и това е всичко в този двобой от първия кръг на републиканската ни хандболна група. Бих казал до някъде очакван, отборът на Спартак Варна успя да постигне първа победа в новото първенство, надигравайки състава на 8 Ловеч с 30 на 24. Няма изявени голмайстори. А сега след буквално след броени секунди ще се опитам да взема мнението и на двамата старши треньори Веселин Станков и водача на отбора на 8 Ловеч Юлиан Симеонов. Сега, уважаеми зрители, пред нас е, бих казал, човека легенда в родния хандбал Юлиан Симеонов, вече близо на 56 години. Господин Симеонов, започнахте с загуба. Коментара ви за мач. Коментара ми за мача е, че като първи мач, по-младите ни издържаха като първи мач и с толкова много пропуски няма как да вземем среща. Общо взето стана динамичен мач, но пропуските пред чисти голови положения и добрите изяви на варненските вратари ни лишиха от по-добър резултат, бих казал, и от победа. Бих казал и късата резервна скамейка. Липсваха ви 4 играчи. Еми, да, така е. 4 момчета не успяха да дойдат да състезават в днешната среща. Може би това не оказа влияние. Може би по-късното по започване на подготвителните тренировки за новото първенство се оказа влияние. Какви са целите на 8 за първенството?
Еми ще се опитаме да влезем в финалната четвърка. Един матч, една загуба, нищо не е загубено. Битките ти първа предстоят. Надявам се, ако се изчистим пропуските в нападение, да имаме по-успешни срещи. За купата? За купата и там ще сме си поставили цел да се опитаме да влезем в финалната четвърка. Благодаря, желая ви успехи на двата фронта и лек път към Ловеч. Сега, господин Станков, честита победа, стартирахте с успех. 30 на 24, така рутинна победа, бих казал. Аз не бих казал така. Подходихме доста сериозно към матча, бяхме анализирали играта на Ловеч. Играхме малко по-изнесен защита, видяха вашите зрители. Мисля, че на моменти много добре се справихме, на моменти имахме така индивидуални и колективни пропуски в защита, но... Леки колебания. Леки колебания, които донасят до малко пък после напрежение в нападението. И за да се изчисти всичко това, трябва един постоянен тренировъчен процес от 10, 12, дори 14 състезатели, които да са 3 пъти или 4 пъти през седмицата в залата. Липсваха и няколко играчи. Да, Георги Стоянов не е във форма, извън кондиция, но съм говорил с него, мисля, че ще се върне. Все пак добър старт, победа. Победата е най-важното нещо. Цяла седмица се трудил и края да видиш резултат. Но пак казвам, че за да се получат тези пропуски в нападение, брак, технически грешки, непредизвикани грешки, трябва един малко по-стегнат и сериозен тренировъчен процес. Какви са целите пред Спартак, първенството и купата? Те винаги са спини и същи. Влизане в четворка. Сега от две години съм старши треньор, вече трета. Успяваме да влизаме в плейоф, в Купа България. Въпросът е, че да можем да защитим тези позиции и да се борим мач за мач, да градим. Това е най-важното. Само 9 отбора останаха първенството. Очаквате ли да е пак така интересно, въпреки намаление? Ми разбира се, както останаха 9, така можеше да са 11. Сега къде е липса на средства, къде е зала не позволява да се играе, ами има ги тези неща. Надявам се всички отбори и колеги в страната да намерят средства и мобилизация и да развим тези 9 отбора, да станат повече и така. Благодаря на Веско Станков, честита победа. Уважаеми зрители, това беше всичко от залата на Първа езикова гимназия. Спартак Варна победи 8 Ловеч 30 на 24, първият кръг на републиканската ни хандбална група. Двобой, което наблюдахте пряко в нашия ефир, от мен и целия екип ви пожелавам приятни минути с програмата на BeOneBe Action TV.